Добре дошли в Properties in Bulgaria. Най-добрите имоти препродажба от англичани вече повече от 28 години. Това е новият епизод от нашата рубрика «Супер изгоден имот в 100 секунди». Днес имаме едно много интересно предложение за вас. Изключително просторен 3-стаен апартамент, който лесно може да се преустрои в 4-стаен с 3 спални. Атрактивно, изключително комуникативно местоположение в квартал Манастирски ливади, съчетано с тишина и чист въздух. Удобен градски транспорт. Извънредно качествено строителство, сграда от 2007 година. Чист, поддържан вход с контрол на достъпа. Модерен, просторен и добре поддържан асансьор. Апартаментът разполага с 131 квадратни метра чиста жилищна площ, без терасите, и 16,67 квадратни метра общи части. Разположен е на 5-ти етаж, не последен, с югоизточно изложение. Състои се от коридор, огромен хол с обособена към него трапезария и напълно обзаведен кухненски бокс, 2 спални, голяма баня с тоалетна, голям килер, мокро помещение. В общата площ на апартамента по нотариален акт не са включени терасите, 2 просторни панорамни тераси към 2 спални и по 1 тераса към кухнята и към хола. Сградата е напълно газифицирана. В апартамента има инсталирано италианско газово котле Имергаз Victrix за локалното парно и топла вода, инверторни климатици Fujitsu във всички помещения, а също и допълнителен бойлер L-Dom за топла вода при нужда. Кухнята е напълно обзаведена с практически нови електроуреди от най-добрите световни марки. В задния двор има възможност за паркиране на 1 кола. Този и още много други качествени и изключително изгодни имоти ще намерите на сайта ни. propertiesinbulgaria.com. Най-добрите имоти препродажба от англичани вече повече от 28 години.